Здравейте, приятели! Добре дошли в четвърти епизод на подкаста Пешев. Аз съм Арио, тук е Мартин. Добър ден. И днес имаме гост, т.е. Кой не дошъл на гости? Пешев, не се слушай! Влезе, приятелю! Дай, представи се. Вечер на всички зрители, и аз съм БГ Прото и съм тук да отговарям на въпросите от интервюиращите и днес ще разберете всичко по зададената тема от тях, по базисния въпрос. Значи първо искам само да подчертая, драги зрители, в момента имаме един гост. Не само БГ Прото, ами ето този дет свири на китара тук. Аз ще Историята да е, че- споделя това. Стой, аз те гледах екрана, да, готово да. Аз си мислих, че ти трябва да го гледаш, за да излезе. А реално съм шернал екран, за да не излизат клонските клонската такова. Рамка, да, рамка. Защото е много глуфи. Брат, Решихме не малко мога... да се възползваме. Не мога да Не те мога да гледам. си гледам стиката. Не мога, много е смешна снимката ти. Иначе, Стиляне, как те пише във видеото? Да те пише като Стилян или като БГ Прото? БГ Прото, бе, човек. Добре, Ти си. и ще ти сложа и това, и канала в description, ако не забравя. Пушена. Той трябва и нас да ни промотира, не ние него. Той има повече. Това с 500 сабскрайбъра. Колко имаш? 600. 600 почти. Това бати газаря, човек, това. 562 май. Мистер Worldwide, виж са, още малко и ще изкараш 1000, ама то вече не ти иска 1000 между другото, вече ти иска само 500. 500. За монетизация? Да, 500 и там, нали, пак е 4000 часа гледаемо само, че. Значи, дами и драги господа, гледайте ни, се абонирайте, защото ние с Марио сме много бедни. Не можем да си позволим някои неща, като Не мога Dark си- Souls 3. Не мога да си позволя винетка, брат, моля ви се. Това, значи, нали, аз вече имам кола. 20 лева. Зависи какво купиш. Иначе имам една кола. Едно Citroenче. C3. И нали то е... Хич ще е най-доброто нещо, дето може да имам. Ма като за първа кола става, защото е малко и мога да се паркирам където си искам. Дизел е. И нали се взех и после ходих с баща ми до базата му и там гледахме едни глупости по колата. И той вика, дай аз да карам да усета как е колата. И нали той кара. И такова. И ние сме на около връзното и той излиза на магистралата и аз седей. Той доста уверено излезе на магистралата. Силно има винетка колата. И нали се седа, гледам го, той си кара и по едно време викам. Баща на тази кола има ли винетка? И той. О! И отбива в дясно и слезнах от магистралата. Така че първата ми глоба 70 кинта. Верно ли си ви го убили, бе? Да, защото с винетка Защото нали те те хващат снимам. камерите. Да. Аз забравих, че вече не ти трябва такова. Катаджи да те хванат. Ето преди имаше такова, пичове на тол, се седат и пак, ама то пак ги има някъде. Какво правим сега? Ми нищо, ще го платим по някой. Аз трябва да Не ходя. бе, смисъл, така казват катаджиите. И какво правим сега? Такова. Иначе... Ще пишем. Ще пишеме. Че ми стени. Това. Иначе, нали, аз карам, днеска карах. Фъне. Кефи ме. Иначе... Щях да кажа нещо за ката. Да. Значи за това с... И копаем се, нали ходих в Албания. Миналата седмица. И това. И нали, знаеш Митко, той е с долу дълга коса. Ти виждал ли си го наскоро? Наскоро виждал само на рождения ти ден. Да, еми с малко по-дълга косата. Той иска да се прави като Върджил от Devil May Cry. И това сега се пуска, да. Брат му ще бъде Данте, а той ще бъде Върджил. И ще ходят на Комикон май. И той хич ще прилича на картата, на личната му карта, защото на лична карта му е от преди 4 години и там е с къса коса. 0 номер. Това беше с много къса между другото. Да, и само седи тако и ние се ебаваме с един на границата на македонската. И Миро му взима това личната карта. И само му гледа снимката такова и вика, така ще направи битничаря. И само да държи картата с два пръста.
гледа картата, гледа лицето му, гледа картата, гледа лицето му и му вика: а я си каже егенето, бе. Иначе в Албания беше фън. Мога да разкажа, ама ако не ви слуша, няма. Ето ман да има тема. Добре, може да говорим за Албания като цяло, ако искате, или за другите държави. Ние няма какво каме, ние сме малко... Добре, Съкати на значи, иначе минах през Македония, през Косово и влязах в Албания. И Кажи най-рандом нещо от Албания. имаше едно пони, дето спеше право и Миро го събуди и си чешеше главата, лицето в... и започна да си чеше лицето в едно дърво. Уникално. Кой за Бога е Емилио? Емилио, добре, в съботата той прави референс към... Да, зрители, той прави препратка към поста ми в Инстаграм. Аз ще ни сложа инстаграмите, бега тук. Да. В това ще ги сложа в description на този епизод. И направих пост и... Да, може и на Беги първото. Да, и неговия. Иначе, пуснах един пост и последните две снимки са на един хипопотам, дето се казва Емилио. Иначе ходех до зоологическата градина и го видях този красавец. Беше много як. Беше дебел и смешен. И той не е голям, между другото, той е малък, ма не е бебе, а е такъв, така му е погодата, смисъл, той е хипопотам джудже. Днеска във фитнеса шиловех с един приятел и той вика как имал някакъв дето играе в съседното ни даско футбол само. И се казвал Емилио, направил нищо освен за живота си да играе в футбол и младки женски глас. Емилио. Роберт! Имаше един, това може би се бъркам, на мисче крокодила в зоологическата се казва Роберто. С много смешно. Аз съм боядисал оградите там. Верно. Ти май ми беше И ме снимаха по телевизията. Да. Ако искаш, разкажи, аз ще ходя за това. Аз ще ходя да си взема свинска парижола. Точно така, ние не ядем пилешко като предния гост. Като предния гост. Предния гост е Мауро, принципно. Знам. Значи аз няма какво да разказвам толкова за този случай в зоологическата градина. Като цяло, майка ми работи в една компания, Телас, и там организират някакви неща, дето, примерно, то винаги е свързано с благотворителност и винаги е горе-долу около 15 септември. Стига да свири много силно на китара, че се чува. Аз между другото ден съм пуснал силвател. Не го и пускай. Те ни бяха завели в зоологическа градина тази годината, мисля, че беше 2019 тогава. Какво беше? Да. Първо видях един ютубър, Крис Захариев. Известен гордо. И се снимах с него и след това взимам. Нашата задача беше, на нашия екип беше да боядисваме оградите. Сега имаше някакви хора да се занимаваха с малко по-интересни неща, но при нас беше боядисвайте оградите, които преди бяха, мисля, че някакви зелени или нещо такова. Обаче ние ги боядисахме в черно. Тъй, че като видите, някой от оградите, нямам представа коя беше, мисля, че може би беше пред маймуните. Като видите, че е боядисана в черно, знаете, че аз съм я боядисвал. Цялата от до, без базик. Появяват се някакви репортери от BTV и аз съм такъв шокиран, защото това ми е за първ път ме снимат някакви BTV камери, си какво си. И това камерамена седи и ме снима и вика, ти боядисвай, ние ще снимаме. И някой е малко трудно да погледаш и само. Ти боядисвай, ние ще снимаме, ама не поглеждай. И някаква седа и боядисвам и съм като, добре. Аз някакво съм така. Аз съм локиннал тогава. И се появяват някакви репортери и само ми разварят фокуса, брат. И накрая собственика на зоологическата градина
Имаше някакви кашони останали, защото ние тогава разчиствахме на канал. Имаше някакви кашони и аз бях седнал в един и си почивах в него и този собственик на се изкефи и ме снима. Кашона. Ти тогава на колко си бил? 2019 съм бил на предполагам 12. А преди 5 години ми да. Толкова. То беше в септември месец, че имах ненавършени 13. Fair enough. Ма в зоологическата градина беше много мрало. Нямаше... Да, днес. Ще кажа днес ли? Оня ден ли? Да, нямаше ги мечките. Чисто. Не знам Фреди дали... Фазбер. Да, нямаше го. Не знам дали са къртели. Сигурно са крътили, не са умрели. Нямаше ги големите хипопотами, нямаше го носорога. Те повечето животни са измрели там. Не са умрели, просто не знам. Знам, че поне за носорога е на ветеринар. Май. То там умря на от слониците, между другото. Кое? Един от слоновете. Умря. Наскоро, май. Но ми е много смешно да обикалям това, зоологическата, защото отивам да им чета у нея глупостите, където пише за животното. И само отивам при това хипопотама Емилио. И само не чета, и надолу пише, че е купен от Хиполент. Нека включим и госта в случая. Нещо тя да кажа за зоологическата градина. Зоологическата градина да кажа, че наистина сравнение с състоянието и когато съм бил малък, примерно преди около 8 години, 7 години, когато отидох там за първи път, наистина зоологическата градина беше доста по-така квалитетна и така погряваща окото в сравнение с днешно време, защото все още повече се поддържаха самите територии на животните и имаше по-добра организация. Ето го примерното, както си разказахме, че повечето животни просто ги няма там в момента. То реално аз мисля, че сега е по-добре. Като клетки и тия работи. Все пак аз съм я бладисвал. Просто липсват животните на повечето животни. Имаше повече животни, като бях малък. Това ми беше идеята. А сега просто са по-малко. Аз не съм ходил реално там от 2019 точно тогава. Защото там първо, че бях по работа, не е като да разглеждам. От 2014 не съм ходил. И тогава реално не си го спомням. От толкова беше. Но си спомням, че беше много яко да отида пак. И да си видя, нали, там, защото аз съм ходил като хлопе сигурно 100 000 пъти. Да, я. Реално най-гадното беше, че ние отиваме в 7 часа сутринта, там с майка ми и колегите, и ние сме там в 7 и 7, то е септември месец, това означава, че сутринта е пълен тъшак. Аз съм излезнал по някакво якенци и по къси гащи, защото си мисля, че ще е топло. И някакво, ние седим и мръзнаме в колата и в следващия момент, след 2 часа, сигурно е вече 15 градуса и накрая в края на деня е 30. То това. Септември е много гадно пълно, като си на морето. Шо, ние ходим на септември винаги. В началото е... Не знам. Винаги има бури. И морето... Верно е това. И морето затова не се потопи колата. Да, верно. Я разкажи. Аз забравих. Да, разкажем ли? Добре. Седим си и си спим. Реално това е вечерта. И не има някакви грамотевици отвън. Той аз бях тогава на морето. Това беше в различна част, обаче не бяха ги хванали. Да. Ти беше по на юг от мене. Бата, аз съм бил баш до Царево. Това лято имаше огромни бури в Черноморието. Там септември месец, когато се падаше, мисля, че вече средата някъде. Беше в началото май.
Не знам, За- трябва вие кога ме... 6 септември ми е снимам. Значи в началото на септември. За 2023 говорим лятото. Да, за хората, които слушат в далечното бъдеще от 2028. 2015. Та сме на морето и е 3 часа примерно и аз примерно нали, си кибича до късно. Не до 5 часа, както обикновено, но вече 3-4 си ляга. Да. 5 е сутрин вече. Да, де. Та, гледам някакви грамотейци. Почва да вали. Нищо страшно предполагам. Викам, ще отмина до сутринта. Сигурно просто пяска ще е гаден. Това е. Обаче нещо не спира. И, нали, спира тока вечерта. И това е някакво много странно, защото първо, че самата улица е с много лоша канализация. В смисъл, постоянно се спира. В смисъл, постоянно се запушва. Настроен му звънат от работата. Ало, Такова. Ама се мютни, бе. той ти съм дал. Това ще го кътлям. Да го чакам. Добре. Всичко е наред, да. Беше ми напълно едното поне, не го бях написал просто. Не. Защото ме затрудни, айде. Говоря сега. Айде сега. Айде. Аз между другото... Да, разкажи, че... После искам да кажа нещо. Добре. Страня, като ти звънат, се мютвай. Звъннаха ми. Какво изпуснах? Вика, като ти звънат, се мютвай. Добре. Че, Ние те изчакахме такова. да се върнеш. Да, ние те изчакахме да се върнеш. Сета. Да спира тока и аз викам, хубаво лягам си. Сета. Обаче гледам, че улицата леко се е наводнила. В смисъл има рекичка. Дето се тича надолу и затова предполагам, че е изпрял тока, защото по едно време почна вариатски силно. Викам, ще очуми. Събуждам се на сутринта в, може би 6 часа, гледам навънка, река отново. Викаме баси, нали? Добре, се отпуши. И става 9 часа и баща ми ме събужда и вика, Марти, идви да помагаш, колата потъва. И аз съм така, какво? Колата потъва ли? И някакво го гледам отвънка на прозорецата, той там нещо се бори, нещо да изкарат там със съседите, като стане така и всичките съседи излизат навънка да си бутат колите на дясно. Да. Защото реално На нашата сухото. улица, значи улицата се пада точно до улиците, които са с наклон. И затова нашата улица се наводнява толкова. Това в кой град? Ахтопол. Ахтопол, добре. Аз гледам, ама откоре не ти изглежда толкова дълбоко. И нали, аз си обувам банския, смисъл, аз нямам никакви други опции, че ще си нацапам някакви дрехи, просто няма смисъл да ги цапам. Излизам навънка по бански, по някакво яке ми дадат. В само- този студ по бански да бе. Да, бе, бата. И излизам и само някакво... Те си изливат отвънка, ние в квартирата, в която сме, вече почва да се наводнява първия етаж. Аз се оказа, че това не е най-лошото наводняване даже. Те са се го маркирали с нещо, до коя стълба се е наводнявал преди. И беше много по-високо от това. И някакво слизам надолу и викам, само ще ми трябва слънцезащитен крем да не изгоря. Пускам малко базици, нали, да оправя нали, настроението. И само някакво тръгвам такова. Върва из водата. Гордо такова, ама долу пръчки човек всичко и ти не знаеш мисля. Примерно, те смениха тротуара и го направиха по-висок. И аз реално не знам какво се случва, защото това е нов тротуар. Аз съм си свикнал на стария тротуар. Да. Реално.
И някакво върва, брода. И накрая успях, нали? За малко ще ми замине чехала. Да, и накрая, като цяло първият ми урок по кормуване беше във вода. Тъй, че аз мога да се изфукам с това. Между другото, Стиляна, ти книжка ще взимаш ли, бе? Ами ще взимам най-вероятно до година и когато съм първи курс студент, защото в момента нито аз, нито нашите имат, нали, бюджета за курсовете, защото така са доста солидни цените в София. Те са скъпи, те са по 1200. Горе-долу. Да, и нямаме пари за клас също така се вземе, така че има време. Ти Да. къде ще записваш иначе като студент? Да, от какво се София. интересуваш? Да, от какво се интересуваш? С каква Това специалност? специалност. Да. Значи аз се чуда между две неща. Или електроинженерство, или да запиша музика и педагогика, за да мога да стана преподавател по китара в музикалното училище. Но аз чуда между двете. Реално, защото ако реша да стана преподавател, мога да изкарам един курс по педагогика просто и нали, да отида на Софеш и оттам да изкарам един сертификат и да стана учител. И се чуда между двете опции. Това между другото ни влиза малко в темата, която писахме. Интересно. Да, според теб дали можеш... Добре, виж сега, след малко ще кажем, но като цяло искахме да говорим за професионално... да станеш професионален музикант в България в момента. Не даже само в България, ами в самия Като цяло в момента. Да. Да. Вечните времена по принцип. Това е Да. положението. Иначе това за електроинженерство и това и за учител. Ти с каква специално си в това? Не всички. Търговия. Ако ти върви математиката и физиката, може да се пуснеш на това. Кажем се. Да станеш електроинженер. Ма тебе, кое повече те влече? Музиката или... Сигурно музиката повече влече. Защото е по-забавна. Музиката. Но точно това вече ще засегнем и главната тема с едно мое мнение относно кариерното развитие в България конкретно. Нали, засягам само мащаба на нашата държава. В България, за да можеш да станеш какъвто и да е, в която и да е област известен, популярен, обичан от хората с висок рейтинг, трябва да имаш хора навсякъде или просто много бавно с много години, десетки години ти да градиш имидж. И доста трудно е да наистина това хоби да ти е доходоносно, да можеш да си изкарваш хляба от него. Много малък процент от музикантите в България наистина успяват. Реално ти можеш винаги да изкарваш някакви къси пари, да се радваш, нали, че носиш щастие за другите, така, но просто... Не можеш да се поддържаш. Не можеш да се поддържаш и да... просто да живееш с това общо взето. Не е оферта. В повечето случаи, разбира се, трябва да гоним мечтите си до край. Ако винаги, когато намираме време да отделяме време за нашето хоби, най-важното всичко е не трябва да гледаме парите. Трябва да гледаме това просто, когато вършим една работа, да я вършим със сърце, с душа и с желание. И относно музиката, наистина много хубаво занимание, но просто в нашата страна според мен не е доходоносна професия да си музикант, но със сигурност е прекрасно да носиш щастие за околните. Аз мисля, че не е само в България, той като цяло е трудно да пробиеш в нещо време. И ти смятай, примерно, те Нирвана са тръгнали от някакви мизерни барчета и купончета и такива неща и
реално виж на какво ниво са в момента, смисъл на какъв световен мащаб са. И това въжи и за много други Относно банди. чуждестранните банди, защо... Ма там е по-лесно според мен. Сега ще обясня защо обаче. Продуцентите... има- Да, кажи. Когато има повече хора, имаш по-голям шанс за просперитет. Те са тръгнали от големи страни, големи държави с голямо население. Да, ама ние в момента сме в някакво време, къде в България чалгата и рапа, който е шит. Са Не е само много до по-големи. нали, вкуса на музиката на днешното поколение и до факта, че нашата държава просто е много рядко населена и има аудитория, която слуша музиката, в която лично аз нали, пробивам път, но те са изключително малко. Но дори масово, ето го, примерно, взимаме под предвид Турция. Турция е една огромна държава, както знаем, оттам се раждат всички кючеци, гюбеци, всички такива работи, но там просто има много хора и в Турция, ако решиш да се занимаваш с такъв тип музика, рок, метал и други подобни жанрове, много по-лесно ще си пробиеш път и ще си така, това ще ти е доходоносно хоби, защото има просто много хора. И процентът, нали, процента може да е същи, но този процент се изразява в по-голямо количество заради общия знаменател на хората. Просто Да, те са разбирам те са повече и повече пари от това. точно така. Въпреки, че са същия процент от населението. Точно така. Според мен е по една голяма част от това е примерно езика, защото Нирвана пеят на английски, а ние слушаме Нирвана, защото примерно им разбираме текстовете. А докато Да, Рамштайн, също езика, на който се пее доста основно. Да, и аз се слушам Рамштайн пеят на Рамштайн. немски. Според мен Скорпион са много по-известни от Рамштайна, са от една и съща държава, и двете са от Германия. Да, но Scorpions пеят на английски. На английски точно, и оттам идва повече, според мен е слава за... Ама пак и Скорпион са и по-стари. Ами да, преди метала, рока, всички тези подобни стилове, от които са тръгнали днешните като такива по-специфични, като джент, примерно дедкор, металкор, такива по-специфични, всичко е тръгнало от рока, метал, блуз, джаз. И това са били тогава едни доста интересни за ухото на хората стилове и на всеки му е било защото са били интересно. нови. Били са нови и хората искат да чуят нещо ново и различно, но просто вече са толкова много бандите, които се занимават с тези стилове, че просто те много групи се припокриват с творчеството си, е много трудно да измислиш наистина нещо оригинално. Аз мисля, че... В днешно време аз примерно не мога да сета никакъв интересен нов стил, освен фонка. В смисъл, фонка е нещо, което е ново и на мен лично ми допада, аз след слушам само нали, рок и стара музика. В цяло на мен фонка много ми допада. Всичко се е развило до периода на 2013 година. Не знам, фонка е по-нов, Фонка е някъде 2017, може би, не знам. Там някъде, да. Факт е, че е нов жанр и факт е, че примерно на мен ми харесва точно, защото може би е различен от останалите. В смисъл няма ги тия норми, които са, както говорих в миналия епизод за попа и за рока и за всичките тези неща. Няма го това е фънк. В смисъл там вече е по-различно. Лоу-фая не е ли пак така? Да, ама лоу-фая на мен не ми допада толкова. На мен не ми харесва. Аз също не харесвам фонк, не е ново. Не, аз харесвам фонк, не харесвам лоу-фай. Аз за себе си говоря. Не ти казвам, също не харесвам, все едно ясно харесвам. Не, имах преди, че аз също така не харесвам. Не се допълвам за себе си. Това ми беше идеята. Иначе аз да харесвам фонк, не ми допада лоу-фая, бе. Не. Хип слуша лоу-фай. То хип, между другото, хип прави музика, реално. Ма не съм му слушал песните. Те май сигурно са само инструментали. Да, само инструментали са. Не мисля, че са такова. Лоу-фай песни. Но иначе това
с процента хора, които слушат рок, метал, пънк рок, те работи. Като цяло рок. Е нисък в Някои България. страни са малък процент, да. Тук е на малък Тук повече, процент. бе. И нали, отиваме на тези холсъмно не младежките банди, дето свират. И не са чак толкова много хора, реално. Преди като ходихме на Хелен, Пепи ми каза, че са примерно около, мисля, че са бяха предвидени около, не знам, 1000 човека за цвет. Което си е много. А те колко са дошли? Повече? Ами толкова мисля, че бяха. Аз мисля, че на цвет тогава беше най-пълна залата и след това след цвет всички почнаха да се стрелват. При сврака беше доста. Мисля, че след това дойдоха цвет. И след Те това не след бяха цвет само бяха... сврака е така, като се натрупат повече банди. Не, аз хората мисля и лафа да за... ходят. Примерно януари месец имаше един концерт, сврака цвет, Season Joy и Голят май. Сврака Да. са свирили с Голят. Човек, те и Те септември често месец беше свирят. така. Да. Да, мисля, че трите банди си се познат, Season Joy и Сврака Те се и... познават, ама те са от коренно различен аспект и стил. И Човек, интересно. повярвай ми, че така беше. Микстейп. За такова, като бяхме тогава и примерно при свак, както казах, бяха нали, доста хора, не толкова много. В смисъл, задната част на студентския дом не беше пълна. Нямаше мошпит, което нали, означава, че няма пак да е толкова пренаселено. И вече като се появиха, мисля, че може би след сврака бяха Season Joy или Цвет. Едно от двете. Кога няма това? значение. Септември или януари? Януари, тогава не беше. Да. А иначе септември си го помня, беше сврака, Season Joy, Голят. Да, и след сврака... ние на сврака се опитахме да направим някакъв бижев бушпит. Те се опитаха, ама то няма как да направиш мошпит на New Wave. Да, на New Wave е трудно. Това Не е нещо. трудно, е тъпо. Аре на Това Моцарт. беше като бях с онова момиче, нали? Като бяхме там с Мауро ни водеше на някакъв концерт, това на ЦУМ, като бях с фрак. Това ли? Не, това беше после. Не, това беше после. На втория концерт, с който ходихме с Тео. Не. Той лайфи за ония път. Добре, той лайфи за 15 септември, дето след като се видяхме с класа, Не, бяхме на сайт квест през цялото време, да. Да, и тогава намехме Оги 23. Да, ние без да искахме, хванахме 2 концерта. Да. Реално. Тако. И Плана после беше- да бехме това. Плана Значи, беше да само се ще кажа- мотаем в това. Да се мотаем Плана в беше един концерт. Заимов. Да, значи плана беше един концерт, обаче някакво ние седяхме и се катерихме на катеришките, защото сме бебета, нали? И чуваме някакви барабани или нещо, такова, ние сме на някаква пейка и някакво... Аз и Марио тичаме и гледаме все тъпват еквипмент. Ама смисъл барабани и китара и такова. И тия пичовете, примерно, нали, правят такова тест на инструментите. И само чуваме всякакви класики, като Nirvana, Green Day, Blink. всякакви неща. Аз си спомням, че почнаха да свират When I Come Around на баса. Да, Да. и на китарата. Да, и ние тогава бяхме отгоре Holiday. на... Да, и се качихме отгоре. Да, на пирамидата и оттам ги гледахме и после бидахме улицата. И Да. седяхме там. Пихме кафе. Пихме кафе, ама студено. Беше файн. Мен ме изкефи. Не е смисъл студеното кафе ме изкефи. Да, и мен ме изкефи. Беше яко. Яко го организираха, ама... И после отидохме на това, и после отидохме в ЦУМ. До ЦУМ, да. Да. На ония Open концерта на Сварака. И реално беше много чил там, защото беше улица. Да, онова после беше като яко, гледах беше яко снимките, брат. сетъпната. Като гледах снимките, брат, тя улицата беше пълна. Имаше много хора тогава. Смисъл, на студентски дом бяха повече, сигурен съм. Но там също имаше много хора. Да, но самата улица беше много запълнена. Да, така е. Беше интересна идея да запълниш улицата и да направиш такова. Но то тогава имаше някакъв Music Fest, бай. Не знам реално. Не, защото имаше и по-нагоре имаше регия там около баните. И... Май да. И имаше някакви сетъпове на различни стилове музика, аз си спомням. Яко ни беше, ама трябваше да беше готвим яко. на ногин. Да.
Между другото, аз вече го карам без аналоген. В смисъл, мисля, че съм свикнал. И не ме цепи главата в края на концерти. Аз пия аналоген само като ме боли много главата и то си са принц извън концерти. И аз реших, че мисъл, преди ми беше гадно, но почнах да свиквам и почнах да го дъвча. Мисъл, минава ми по-бързо. Ако не го сдъвчеш, трябва да чакам половин час да ми се разтвори в стомах и така. Ако го На мен много сдъвча... бързо ми действа. На мен ми действа. Аз го пия често, затова ми действа. Има па хора, които примерно не им действат 2 аналогена, трябва да изпият 3. На мен не ми действа един, трябва да изпия 2. Да си. Баща На ми мен бие... един си ми действа. Аз пия по много. Викам, един си ми действа, на мен е супер. И на мен. Баща ми пием по много, ма не знам за колко. Так си Джон Маклейн в Да. Умере е трудно. Човек, имаш аспирин, че много ме боли главата. Пиче, има много, какво искаш? Така беше. Беше тайна ти. И иначе исках да кажа, че много малко хора реално слушат тези стилове музика в България, защото мейнстрима в България е лошия рап и челгът. И нали, аз нищо против рапа, защото аз харесвам рап. Чакай бе, зависи какъв рап. Чакай малко. Пак ще стигнем пирето. Смисъл там на нас ние в това е като традиция във всеки епизод да солиме фирето. Да дисваме фирето и Димо. Ела на подкаста бе, Женчо. Да, и... Той, значи аз като съм гледал интервюта, примерно, и го питат за неговите песни и той там казва по примерно 5-10 думи е така, за цялото интервю ги навърза в няколко изречения и ги повтаря половин час там. И казва мазда. И казва мазна през една минута е така. Питат го примерно и как беше на концерта в Русе, брат. Той каза, ми брат котика, мазна! Батя, така да е. Според мен това го прави за пред камерата. Според мен не. Не, той е същия, между другото, на живо, нали, като... аз съм виждал, нали, такива клипчета отделни, които са го снимали така, как си говори с хората. Не, ма той е различно, смисъл, имам пред... това е след концерт, имам пред... Първо, не мисля, че е такъв олигофрен, като говори с майка си. Това ми идеята. Или като говори с той не живее с техните от отдавна. Не, казвам примерно. И смисъл, той държи като герой, който да го откъва. Според мен е просто, защото аз съм по-здържан пред родителите си. Не, добре, първо пред... И имам пред, че го прави, за да се хареса на хората. Но... Смисъл, променя си характера, точно като изпълнява такива работи или говори с феновите си. Това ми идея. То не е само с фенове, предполагам, че с приятели си. С всичко останало, освен семейство, сигурно така си говори. Може, не съм сигурен. Да. Честито на момчето, проби и сега е богат сега. И ги харчи на наркотици. Други неща. Той сам си казва, че нали верно. Трапа не е изкарвал пари, но сега изкарва, да? Като е пуснал мърч такива работи, си изкарва. И иначе аз нямам нищо против рапа, защото пълно се кефе на Керанов на секта. Но това са различни. Това според мен е... Керанов секта и Абсурд... Добре, Абсурд нещо. Те не са правили албум от 20 години. Но примерно Керанов и сектите повече го карат old school West Coast style. В смисъл... Да. Не го карат по тази новата формула, дето е трап бит и шит лирики. Добре, слушам има един пич, дето Миро ми го показа и се казва Григоров и той е готин. Не, има някои деца с по-смислен текст, другите са просто като на абсурд. И пак е хубав бит и окей лирики. Това е дете. Има кефи. Не. Виж сега, различно като слушаш и си имам чувството, че идеята на това, на този рап, дето го прави Димов и Фирето е да те накара да се чувстваш едно си
някаква батка се носи супер големия, тежки. То те затова пеят реално, за жени и такива глупости. И... Те пеят за много такива теми, свързани с мотивацията в живота. Нали? Всеки един текст, колкото и да са на практика нагледно, нали, с някакви простачки фрази, думи и такива работи, имат и своето послание, когато се замислиш. Примерно Фирето, говорейки за неговия рап, има за цел да ти покаже, че винаги има смисъл в живота да се бориш за това, което искаш, и също така за доста житейски теми засягат, но го правят по един доста така нецензурен начин и за някои хора това е доста така на практика ще кажат пустотия, само си лимува там някакви работи, иначе наистина имат и песни, които имат и дълбоко послание. Разбира се, не всеки. В смисъл, примерно окей, Фирето може би има, но примерно някой като Димов да има дълбоко послание, в смисъл, брат, тя главата му е плитка, колкото детски плувен басейн, в смисъл... Галско море. Не знам колко може той да изрече нещо гениално. Чай сега, примерно, да отворя да анализираме текста на Мазно, така. Какво ще анализираме текста на Мазното? Виж са, аз съм слушал нито една песен до края, така че не мога да говоря доста тези глупости, но не мисля, че... Реално не ти е трябва да слушаш песен от начало до края. Да, знам. Идеята ми е, че не мисля, че има реално някакво дълбоко послание. Да, точно смисъл не трябва да си я слуша от до... Да, от... Не мога да кажа. От начало до край. Да. Така е го. От до, за да знаеш нещо, в смисъл да си кажеш, да, точно това е нещо смислено, поне в песента. Примерно тук, като влезнем малко след прифила в тази песен, пее махалата безизвестен, къд бях без лев, градях без грам страх, без крачка назад успях. Тук иска да те мотивира да ти каже, че и в най-тежките моменти ти можеш да се справиш и че трябва да вярваш в себе си. Сега, нали, ето го, тук има си своето послание, въпросът е, че го прави наистина по един доста така не директен начин към хората и е трудно да схванеш посланието, но наистина имат идея. Ма той лафи, брат, то според мен в момента се прави на Eazy-E. Eazy-E е един рапър от късните 80-те, ранните 90-те. Между другото, Райдър е базиран на него. В смисъл външния му вид. От Сан Антонио. От Сан Антонио. Eazy-E е някакъв в смисъл много такъв рапър, дето е тръгнал от баш от гетото, ама най-от ниското, продавал е наркотици цял живот, добре не цял живот, ама като е бил млад е продавал много наркотици и такива глупости и продава кокаин главно и една случка става, където къща, в която продава, идва полицията, той се чупи през прозореца, бяга, хващат го, си такова си, тогава, нали, почва си, той се познава с доктор Дрей, с останалите членове на NWA. Тогава, нали, той не може да рапира, той е Eazy, е пълен, нали, той е гангстер, той не е рапър. И влиза в студиото и, нали, те са там Ice Cube, Доктор Дре, MC Ren и някакви други. И, нали, някакво Дре тогава си отворил студио, нали, компания, някаква малка да записват. Дали са тексти, тия се отказват накрая да го рапират и, нали, си тръгват. И, нали, всички са такова, опитват се да го докарат, обаче никой не може. И накрая вика, нали, аре Eazy да го направи. И Eazy влиза в кабината и той някакво тръгва значи текстът е Cruising down the street in my nine или нещо такова беше. И той някакво го каза супер глуфи някакво. Cruising down the street in my nine, нещо такова.
И всички му се смеят. И те, нали, то Дрейн вика, аре, бегайте, нали, да, че го притесняват. И накрая реално той го издокарва и така почва вече почва да рапира. И от този човек реално става огромен рапър. В смисъл, за хората, които се знаят, хората, които си знаят NWA, NWA са буквално бащите на гангстер рапа. Не на рапа, ами на гангстерския рап в Америка. На West Coast главно. М. И там реално така се заражда смисъл. Straight Outta Compton албума беше уникален и след това правят албум без Ice Cube. Но самата групировка е MC Ren, DJ, какво беше? DJ Aladdin, нещо такова беше. Ice Cube, и Eazy-E и Dre. И, нали, е уникална групата. Обаче се разделят. Обаче, гледната ми точка е, че те там говорят вече от смисъл от един експириенс, който те са подложени на расизъм, арестуват ги без причина и такива неща. И реално така става текста, защото те са минали през някакви тежки неща. Докато някой от Бургас и от Варна, не знам откъде, не знам през какво толкова мога минеш. Има двойка по там... математика сигурно. Да, изгонили са го от тях. Мога да са го били там, не знам. Тебе все на баща ти не те е бил. Буквално и нас са ни били. Еми. Не знам какво толкова се прави. Не знам през какво е минало, но според мен не е нищо толкова Кой да сериозно, какво? колкото примерно да те подложат на расизъм дневно и да те арестуват за това, че си черен, нали? Това, дето обясняваш за West Coast и предимно Easy ми напомня на това. На абсурд реално, да, прави. Някакво подобно е, това ми е идеята. Fair enough. Fair enough. Буквално е той, няма да лъжи. Чакай, той Sweet по Ice Cube. Ice Cube, да. За него знам, той се личи. Той се личи, ма аз не бях виждал Easy. На Ice Cube главата му е някаква квадратна, брат. Ice Cube уникален човек. И да му е главата, реално. Иначе... да. Иначе повечето млади хора, да, сте виж, че слушат качествена музика. Че аз. Защото чалгата е мейнстрим и няма... И виж сега, аз не казвам, че чалгата е лоша, защото по-старите песни силно са яки. Аз лично не харесвам чалга. Интересното е, че по-старата чалга в България повече взета от Сърбия, отколкото от... То чалгата Само бих от Сърбия, казал... доста така, най-вече от Гърция. По-балканска, не толкова турска. Те взимат от турците, от сърбите. Не, сега взимат от турците. Иначе първо, преди старите са като сръбските песни. Аз мисля, че сърбите песните са много по-добри. Говоря и за стари, и за нови. Се е взимало. В момента се взима много от Гърция и от Турция. Гърци и Турция в момента са... Ние говорим за много слушам гръцка песен, като слушам гръцка песен, имам чувство, слушам буквално български чалга. Това... Те нали си има чалга там на гръцки, реално просто... Аз не знам това, което съм чувал, пак си е чалга тяхното. И произлиза, всичко реално произлиза от Турция и другите държави са решили да го променят по някакъв начин, че това, което аз съм чул. Да, кажи. Стотици песни съм слушал, аз съм бивш заклет чалгари и мога да ви кажа, че от Гърция най-вече са взети песните, които са в периода на 90-те и 80-те години, най-вече от Гърция, иначе и сръбски има доста, но най-вече от Гърция се взимат идеите. В Сърбия много по-различно е била, много по-различно отколкото песните в Турция и в Гърция. Пълно от Сърбия почват такова, как беше?
Турбо фолк ли беше? Това Марко? дето е Роки Влович? Да. Да, Турбо Фокси. Да, от Гърция, аз пък от Гърция. От Сърбия почва турбофолка, той е много фари. Много ми е смешен. Реално е фаер. Не, добър е. Аз го харесвам наистина. Ме кефи, ме радва. И реално старите песни, понеже то сега, ако слушаш сегашното сръбско, то ти слушаш същото, дето ще слушаш тук в България, като си пуснеш радиото, така че няма значение. Но аз ти говоря за преди. Защото преди е било по-различно. И реално стара сръбска музика, аз много харесвам. Хубаво е, хубаво звучи. Много е различно, отколкото другите жанрове. Да. Радваме много. Смисъл, той буквално, ако вземеш ако вземеш народната музика и я направиш по-модерна, предполагам. Но вече с чалгата се преклава според мен. Смисъл, прекачва се някаква граница, защото се обезбисля. То даже, виж сега, поне пълно в турбофолка и в сръбските песни имаш инструментал, имаш такива работи, имаш хармония. А тук им правят битовете, те нищо не свирят. Да, ти в рапа, не толкова в рапа, в трапа така по-конкретно, там взимаш бита, почваш Да, бе, и го да правиш си на компютър. Да. Да. А за чалгата ритъмът винаги е така, затова примерно... Ритъм е прост, ви предполагам, че е прост. винаги един и същи, ма не знам точно какъв. Не винаги един и същи, ма просто цялата песен се държи един единствен ритъм, нали, то трябва да е в, нали, един размер, нали, там да се спазват времената, но просто едно и също се свири като бит през цялото време. Да. И има и такива песни, примерно рок, хард рока, много рядко има такива моменти, където барабана се променя, но именно ето заради това хората много харесват простите неща. Защото по-лесно го възприемаш, да. Да. Така е. Затова е така тук. Ние за това говорихме в миналия епизод с Taylor Swift. Тя затова е известна, защото музиката й е проста. Да, аз там вече се запалих малко и... Там се издерви. То по едно време ти писва да слушаш едно и също. Да. Между другото, аз не искам повече да правя такова. Епизодът е 3 часа, защото е много трудно се обработва. Реално да. Не е трудно, но е много тежко за обработване. Много рядко ще се случва да има 3 часа, това се опитваме да кажем, защото... Да. Смисъл, той два... аз между другото... този епизод се извиняваме, че ще го качим Май вторник. късно. Вторник май ще се падне. Не, вторник вечерта ще стане, защото аз сутринта ще чертая по пътно строителство. Ти не... верно, че в това време, че трябва да се едитне. Да. Аз заварих. Естествено, че трябва да го едитваш. Няма да изпляскаш 3 часа видео. Е така просто. То идеята е да го слушаш, така че си не идеята ти ще го пускаш в колата. Аз за това съм сложил геймплей. Пълно, ако нямаш абсолютно нищо какво да правиш, пусти го и гледай геймплей. Това ми беше идеята. В някакви моменти се забивам и почвам да гледам геймплея. Разсейваш се. Да, и гледам. Точно за това ставам на подкаст. Иначе... Добре, това на мен ми беше идеята, защото обикновено хората си пускат подкаст, като правят нещо друго и искат нещо да слушат. Но аз се бях замислял колко много подкастове, просто си ги запазвам и рядко ги слушам, защото винаги като си викаме сега ще го пусна. Не, извиняй. Аз рано слушам подкаста само като ходя някъде, като пътувам, като съм пешачката или като съм... С колата сега не мога, защото нямам кастофон и трябва да играя на албуми. Което е яко. Мисля, пускам един рандом дженератор, избирам 3 албума и ги слагам в колата. И днеска забравя да си взема. Първият път като карах, взех... какво взех сега? Взех God's Favorite Band. Да, чекай малко на абсурд.
и self-title от албума на Avenged Sevenfold. Ма, иначе, нали, това ми беше идеята, защото има някакви епизоди, дето искам много да ги гледам, ма чакам. Чакам момента. Идеята ми беше, примерно, ако нямаш абсолютно нищо да те правиш, сядаш, пускаш го, зяпаш. Защото има такива моменти, дето не ти се прави нищо, ма би слушал нещо. Сещаш се. Нямаш какво да правиш, всичко, което ти дойде като идея е полезно, когато наистина не знаеш какво да правиш. Много... Има много неща да научиш от един подкаст, между другото, смисъл. И То виждаш е... много различни хора. Да, това е хубавото на гостовете. Смисъл, ние може да си направим така супер много епизоди двамата, но то... Ще умра... Не, реално, няма да ми реално умре, ние с тебе си имаме някакви епизоди, да си наши, обаче Да, въпросът е, че в момента става интересно, като имаме гости. Трети И- гост. Да, той реално в стената се води трети гост, каноник или втори. Да, защото Мачи го няма. Защото мачи няма как да стане. Защото бахнахме видеото. Тоест Да. бахнаха ми видеото, да. Еми, той самия е такова. Не беше много добър. Самия подкаст не беше добър. Този за момента, между другото, става очудващо добър. Да, на мен ми харесва дискусията, по-сериозно отколкото останалите, Да, но пак е хубаво. малко по-сериозно епизод. Стига Хубаво сме е се да играли. има, да, хубаво е да има епизоди, дето се различават един от друг. Нищо, че сме с клонските снимки. Да. Най-хубаво е индивидуалността, както казахме преди малко във всичко. И това е проблем на днешното поколение. Те са много така, нямат мотивация. Днешното поколение за развитие на личност, на характера. Те просто са привърженици на някои, нямат собствена гледна точка за повечето неща и просто харесват си примерно мнението на някакъв човек и те му играят по свирка. Да. Общо взето и това не е хубаво за днешното поколение. Друг въпрос е примерно за бедните решници, за начина на изказване, за да характер и много други човешки черти се развиват, когато се четат книги и се гледат филми, примерно. Да, виж сега, то ако не харесваш да четеш, гледай филми. Ще се огледай стари филми. Гледай стари филми и трябва да виждаш те не са виждали жив контакт, нито го четат, примерно да видят как дискутират героите в книгите или пък как говорят актьорите във филмите и те просто виждат един единствен човек и те не могат да направят най-добрата версия на себе си. Аз си го признавам, моя характер съм го изградил на база копи-пейст от много личности. И аз съм си харесал най-хубавото от всеки и по този начин съм се изградил. Има хора, които изцяло гледат само нали, един човек. Това ли искаш да кажа? Да. Че те сами себе си винаги си казват това е така ще се случва. Но повечето хора нали, те взимат така примерно 10 личности и харесват най-хубаво от тях. Аз съм на този принцип и по този начин съм изградил личността си. И вече когато ти това ти е опорът. Ти да се изградиш на база най-хубавото от чужди характери, но не от един. Това е проблема, както казах, на днешното поколение, че те не искат, те нямат търпението да го правят и желанието. Като вземеш пример от другите хора и вече на база това ти можеш да се модифицираш, да променяш нещо в себе си, което мислиш, че може да стане по-добре и общо взето личностното развитие. Никога не трябва да стоим на едно място. Винаги трябва да се опитваме да се развиваме, да бутаме нагоре и да няма такива превзети така мнения, примерно
един път, като постигнеш нещо голямо, ти да кажеш, аз съм най-велики. Аз вече няма смисъл да се надграждам, аз съм топ. Да. Това не е Реално, добре. Да. реално сега като се замисля, това ми е проблема с ферата и с това. Защото те правят, те стават пример за по-малките и те ги следват и се държат по същия начин. Аз не мога да повярвам колко са глупави пълно с класиците. Ма те са много са ми странни, много са ми малумни. Много са разлигавани. Аз не казвам, че пълно аз съм се лигал, ма те много повече, отколкото аз някога съм го правил, мисля. Не, според мен, те се взимат адски много на сериозно заради точно този пример, дето има представен. В смисъл... И семейната среда е много важна и... Това е също е така. Обаче, по едно време, детето почва да вижда някакви неща в родителите си, които не иска да вижда в себе си, примерно. И затова, нали, някои... това съм го забелязал, примерно, при емотата. Смисъл, ние колкото и да ги изпукваме от ебавките, смисъл го правят това главно, за да се различат от родителите си. Предполагам. В смисъл, днеска видях някакво момиче, дето е облечено по най-шантавия начин. Емо такова и си викам, това не знам какво трябва да символизира, но в момента така си го обяснявам. В смисъл, точно това... Ти имаш право, на твоята гледна точка е правилна, защото аз лично познавам такива хора. И да, така е, те не са горди от факта, че имат такива родители. Те са ги предавали по много начини, бутали са ги назад в живота, не са им давали нужната подкрепа и обич и искат да се различават по всякакъв начин техните родители, но другото нещо, което е по-масовото по принцип е, че те просто искат да са различни. Да, искат да са различни, не искат да са от различни, масата. да. Аз не виждам лошо в това. В смисъл, аз реално толкова емота не соля, защото те са емота, готици и такива. В смисъл, аз не ги соля. В смисъл, да, мисля, че начина им на... Чуй се, на няма как да солиш Goth GF, арестира. Да, не, смисъл, начин им на мислене е под някакъв екстрентичен, предполагам. Те по много начини също и вредят на себе си, защото повечето, примерно, имат някакъв адикшен към алкохол и към цигари, което, нали, не е много добре да имаш на такава възраст. То е именно заради това, което ви казах, че те имат несигурност в себе си. Тези хора са изключително несигурни. Аз, както ви казвам, аудиторията ми, нали, като метал изпълнител, те са най-вече такива. Особено, нали, момичетата. За момчетата не е такъв проблем, но за момичетата те просто имат една много дълбока травма и притеснение вътре в себе си и заради това нещо приемат наркотични вещества и алкохол. Реално ще прозвучи като мима, ама реално да, като ти липсва бащина фигура, смисъл в 9 от 10 случая ще попадеш в някаква голяма дупка. Точно така. Няма кой да ти покаже правилния път. Ти може да имаш баща, ама ако е deadbeat, смисъл, ако е... Да, примерно, ако го има, че имаш някакъв баща, да той не прави нищо, примерно седи не прави нищо, да. Може би най-добрият му начин на родителство е да те бие и да ти се кара и това е смисъл. Ти някаква да научиш от това. Виж сега. Аз не казвам да пребиеш детето ти, защото си изгубил в Call of Duty. Но казвам, че да биеш детето ти, окей. Не, аз не казвам, че силно... да биеш детето ти, ами е повече някакво шамара. Да, именно това ми е идеята. Един задвратник. Един шамар, едно шамарче и ще знае, че не се прави така. Смисъл, така се решава. Според мен, да, насилието не е начин на решение, но в случая, когато говорим за деца, които са едни буквално неконтролируеми същества, които те излизат, растат пред тебе и по едно време, като почнат да те не уважават, в смисъл да ти проявяват някакви такива точно някакво бунтарско поведение,
в такъв случай, смисъл, според мен е най-удачно не първо да му се скараш и после ако продължи да го плеснеш. За да Виж знаеш, сега, че ти Лично, първо, буквално доказваш, че ти си аз ще кажа алфата, ама ще проучи глуфия свък. Ти си главата на семейството, реално. Тебе слушат. В смисъл, нали, принципно главата на семейството според мен трябва да се дели и на майката и на бащата, но примерно в случая на дете ти трябва да покажеш, аз съм по-силен от тебе и ти нямаш никакво право, примерно, да не уважаваш майка си. Примерно. аз избягвам и не съм поддържател на този метод. И аз съм преценил, измислил други различни методи и сега ще обясня точно какви между другото. Детето, целта му, твоята цел като родител е ти да го научиш да се справя в живота, да знае какво трябва да прави. А то най-добре ще се научи, когато трябва само да си го заслужи, само да си го изкара. И примерно, детето изкарва лоши оценки в училище, примерно има двойки. И повечето родители действат по начин, например, взимат му телефона за една седмица или почват да му крещят и да го плашат и по този начин не се случва нищо. Ти като Да. му се накрещиш и се стресне, няма да се промени нищо, а просто ще го стреснеш и може да го демотивираш. Даже може повече да почне да се проваля, защото ти си като си на тест. И на мен, примерно, ми е направо впечатление, когато аз не се притеснявам на тест, аз си правя тест и след това си го решавам правилно, но примерно аз не съм се притеснявал на тест от адски дълго време. Списал, особено в сегашното ново училище. Аз, може би само до 9-ти клас съм се стресирал за някакви тестове и оттам нататък смисъл на мене ми е било през хуя. И затова примерно сега се справям по-добре, защото примерно като ти е през патката и ти мозъкът ти е по-спокоен и даже да не си учил, мозъкът ти намира по-лесни начини да препишеш. Точно така. И ето го примерно. Имаш време да дишаш. Точно така. И моят метод е, примерно, всичко в живота най-вече се върти около това ти да си в училище, да изкарваш хубави оценки. Всичко е с цел ти да имаш хубава работа, да изкарваш пари. Много неща в живота се въртат около парите и примерно детето изкара лоши оценки. Аз лично, на мен, моят метод би ми бил, сега ти ще си имаш телефон и всичко, няма ти давам джобни за храна, ти ще си платиш от твоите джобни сметката за телефона, ако не си оправиш оценката просто. Това е моят метод. Моят метод ще е повече да помогне, отколкото да правя някакви такива по този начин най-добре той ще се научи, че нещата в живота идват с заслужено. Ти трябва да си ги заслужиш. И като изкарва лоши оценки и му кажеш сега ще си плащаш сметката за телефона с парите, които аз ти дам за училище, той ще знае, че трябва да има приоритети в живота. Ето го, примерно сега ще знае, че ако не си плати сметката за интернет, няма да яде. Кое му е по-важно? Да си цъка Инстаграм и ТикТок по цял ден или да се нахрани? Това именно ти по този начин можеш да изградиш правилни приоритети и за мен този тип метод на възпитание е много по-ефективен, отколкото ти да лишиш своето дете временно от някое удоволствие, защото ти ще му вземеш, примерно, ето го, както казах преди малко, изкара лоша оценка, скараш му се, взимаш му телефона за една седмица, ти ще му го дадеш, той ще го направи същото нещо, макар и след конкретен интервал от време. Според мен, аз примерно един ден, като имам деца, първо не знам колко ще известен TikTok и Instagram, но предполагам, че това примерно аз ако имам деца след сега съм на 17, да кажем след 10 години, като гледам положението на YouTube, който примерно YouTube не ми ще падне аз. Точно на 20 години, предполагам, че по същия начин и Instagram и TikTok няма реално да се провалят, освен ако не ги баннат нарочно. И в случая мисля, че аз не знам. В случая повече ще се боря детето ми реално да не докосва такива социални мрежи. Главно Instagram и TikTok, защото примерно аз съм видял тия неща, които се случват в Instagram и в TikTok и преценявам, че това примерно е зле. Аз не мога да го спра, това е като цигарите. Ти си почнал, ама не мога да спреш.
освен ако не почнеш да се насилваш. Аз, Да. примерно, забелязах как в миналата седмица, когато нямахме училище, всеки ден бях навънка и реално нямах такава нужда от това да отварям TikTok и Instagram и примерно някой, като ме е наспамил с мимо, след това примерно забравям да ги лайквам, защото просто съм забрал да го отворя или съм го отворил и съм си казал, после ще го видя, но съм забрал да го видя. Нещо такова. Тъй, че според мен много зависи от това колко излизаш и всички тия неща. Примерно, ако аз, примерно, такова, рейзна, как е рейз на български, че забравих малко. Да го отгледаш ли? Да. Да си отгледам детето, както са били нещата преди през 90-те и ранните 2000, когато интернет не е бил толкова нашумял. Той ще го отгледам навънка, ще кара колело, ще играе баскетбол с приятели и ще живее по един, според мен, много по-нормален начин. Аз съм човек, който е отраснал в социалната мрежа и ние сме буквално децата на социалната мрежа, ние сме Gen Z, буквално сме родени в това, точно това време, където ние сме видяли. Кажи речи нещо като началото на YouTube. В смисъл, да, ние примерно сме родени 2006-та, YouTube е 2005-та, но той тогава не е бил толкова известен. Бил е само за някакви тъпи кратки видео. V-Box 7. Обаче, като сме пораснали, примерно аз като съм бил на 6-5, вече съм гледал YouTube, на 4-5 съм гледал YouTube. И вече аз помня какво съм гледал в YouTube, помня какво беше положението в YouTube. Особено помня от периода 2012-2019 към беше YouTube. Помня, че нещата бяха много по-нормални тогава и примерно ако тогава ме питаш би ли си отгледал детето като YouTube дете, бих му казал, окей, да, що не, в смисъл, в момента е нормално положението, но след това 2020 се появи това насилване на ефекти. Това тия бързи картинки, де се смеят. Това де ти пържи мозъка, ама буквално ти го пържи. Тия глупости, с Mr. Beast. Видеоесетата, които аз съм окей с някое видеоесе, но примерно хората вече почват да прекаляват, защото правят видеоесе за най-малкото нещо. Защо Хан Крум се е насрал в трети клас, примерно? Видеоесе. И някакви такива. И просто този YouTube, който аз познавах и обичах, примерно вече го няма. И аз сега гледам YouTube, защото няма какво друго да гледам. Няма друга социална мрежа, която не мога да скромвам рилове по цял ден, защото мозъка ми ще стане на жаленце. Това мнението за социалните мрежи, ти, когато е по-малко детето, със сигурност ти първо трябва да го адаптираш към естественото му среда, защото просто човека е еволюирал оттам. Нали? Не е имало, когато хората вече са съществували като обекти на планета Земя, нали? Интернет, такива работи, те са били навън. Ти трябва да адаптираш детето си към естествената му среда, но според мен, когато то примерно порасне вече на така една ученическа възраст, 6-7 години, е хубаво с неговите приятели да комуникират, нали, от време на време чрез социалните мрежи. Ето, примерно, ако не бях социалните мрежи, аз сега нямаше да имам приятелка, защото сме се запознали в TikTok. Реално ние нямаше толкова да се сближиме с теб, защото ти примерно тебе повече почнахме да си говорим от Skype, отколкото от Даскал. Да. То ние реално... Защото ние повече време имаме, ние като си, нали, нищо не ни пречи реално след Даскал, примерно, да излизаме и такива работи. Реално такова беше положението в сървъра, извинявам, че те прекъсвам. Реално положението в сървъра беше такова, че него седахме точно когато бяхме 8 клас, когато бяхме разделени реално и всеки беше в нов клас. И тогава не бяхме се адаптирали толкова много към новите класове. Ние повече използвахме Discord сервера като scapegoat. В смисъл буквално... Safe place беше. Safe place. В смисъл той още е safe place, но нещата са малко по-различни вече. И защото никой не влиза. Това мога да коментираме по цял ден. Да. Въпрос е, Discord сервера вече не е това, което беше. Предполагам с някакви причини, но това е, защото примерно те не влизат тези хора, които влизаха преди. Примерно не влизат... Не влизат не влиза Мони, не влиза... Митака, макар че до сега си писах с Митака и сме се оговорили да играем.
не влизат тия хора. Защото просто всички са се адаптирали към нови групи. Имам чуш, че само реално ние тук, където си говорим, сме си останали с старата група, което не го казвам като лошо нещо. Виж са, Това аз... наистина много... Кажи сега, изкажи си. Аз исках, добре, значи исках да кажа за това с децата и после ще кажа за това. Виж са, значи за миналата тема, нали, за децата, аз не мисля, добре, за... Много е лошо положението в интернет, не бих пуснал детето ми да допарне, да докосне нещо свързано с интернет до, може би 10 години, нещо подобно. По това им пред не бих го оставил да си направя акаунт в каквото и да е. YouTube, окей, може би. Ма тази да гледам. Тази съм сигурен какво гледа. Ако е Лагадов, пълно, окей. Аз нямам проблем да е някакъв летсплеер. Това е яко. Но има много може да се манипулираш от това, което гледаш. Пълно, ако пиче, дето гледаш, някак си говори и те кара да правиш неща. Не те карам, обаче наистина можеш да се манипулираш като си малък. Но като казвам, нали, това, че няма да докосне интернет, това не означава, че няма да докосне пълно компютър. Да, ще докосне компютър, защото искам... Ще играя Сан Андреас. Ще играя Сан Андреас, искам като стане на 7 години да го пусна на Dark Souls и да го гледам как реве. И така работи, защото доста игрите са много висша форма на изкуство, което е неоценено, защото това е история, която ти следиш, ти следиш, ти контролираш, ти правиш твоите решения. Да. Различно е да гледаш филм. Различно е ако Red Dead беше филм, ще да бъде много по-различно, отколкото да го играеш, защото в Red Dead ти си в 2 и в 1, в 2 повече, си мърсваш толкова много, играта е супер дълга и като цяло идеята е да те накара да се почувстваш, все едно ти си пича, който играеш, точно като него да се почувстваш. Само си някакъв каубой. Да. И то просто ти вдига емържена. И От мене, да. И като цяло е много по-голям ефект ти дава, отколкото да гледаш филм. Според мен няма база на сравнение за филми, за игри, и за музика, и за изобразително изкуство. Просто защото те четирите са някакво коренно различни. Примерно едното е изкуство на това да експресираш своите емоции чрез рисунка. Другото е ти експресираш твоите емоции чрез музика. Другото е пишеш история. Ще вкарам и книги в този случай. Книга, филм, сериал, всичко е различно. Игра, всичко е различно. Аз не мисля, че мога да сравнявам книга с филм, филм с игра, игра с рисунка. Нали се сещаш, защото да, примерно прав си. Има някакви случаи, които примерно да, книгата е по-добра от филма, обаче едно е като четеш. В смисъл, ти четеш книгата и си представяш героите по твой начин. Така, ако не си чел, ако четеш книгата преди филма. Или даже в книгата да няма филм по нея. Както е много книги в днешно време. Според мен това е хубаво. Развива ти фантазията. Но другото е, че ти примерно гледаш филм. Филма е режисура, в смисъл това е едно не хоби, една работа, която ти отнема години отнема да направиш един филм, да го перфекционираш, едитинг, CGI, начинът, по които са поставени камерите, да, синематографията се казва. Актьорите и всичките тия неща и някакво тогава също мога да усетиш много. И даже да не е по-добър от книгата, пак усещаш това смисъл. Примерно в случая на Тарантино, той не прави филми по книги. Той прави на собствена си база. Обаче въпросът е, че той цялата му синематография е толкова интересна и толкова хубава и нали толкова
различно хитва, че в смисъл даже и да беше базиран по книга филмите му, предполагам, че филмите му ще да са много по-добри, защото се усещат това. В смисъл, тези детайли, всичките тия неща ги усещаш. И другото е, нали, с игрите, където е една изпипано, в смисъл, вървиш наляво, виждаш на улицата кот яде, нали, някаква риба, дето са изхвърлили. Нали, гледаш бокуци, гледаш NPC-та как си говорят, някакви такива неща. Много усещаш го. Примерно във филм ти не гледаш хората как отзад си говорят, защото истинския живот, нали така? Да. Боли те хуя. Обаче като и в игра там вече е, нали, много по-различно, защото примерно аз още се чувам на игри като San Andreas как има толкова много детайли. За игри от 2004-та, нали? Да. И пак Да. различната медия те впечатлява по различен начин. В смисъл, примерно в книгата те впечатлява нещата как са написани, самата идея, самата история. Във филма е, нали, синематографията, историята отново, цялата режисура, целият екип, всичките актьори. В игрите са всичките точно пак. Отново история, кинематография, всичките пак и детайли, които намираш на улицата. Аз искам да... Изкажи се, защото искам да кажа нещо важно. Да, и в рисунките, примерно, как е нарисувано по някакъв такъв начин, по който тебе те хваща. Всичко това пак е изкуство, обаче не мисля, че мога да бъде сравнено с едно друго, защото едно изкуство ти да приема много повече адвантичи от друго. И, нали, много повече дисадвантичи. Аз искам да кажа, че игрите като медия за разказване на истории и на експириенси е много по-висше, защото аз те говоря за всяка игра, защото в всяка игра е различно как ще се получи, но пълно идеята ми е, че ти като играеш една игра, ти реално може да ти се случат неща, които само на тебе ще ти се случат и на никой друг. Мисля, добре, ето, дам ти пример. В Dark Souls, първи път като играх играта, стигна до една зона, където се казва Blighttown. В Blighttown е блато и принципно влизаш от една друга зона, където се казва Depths. И от тази зона стигаш надолу, стигаш до дъното, дето е самото блато и после влизаш в в едно гнездо на един паяк. И нали, аз първи път като и също после имаш още един изход, който те връща в Farling Shrine, там дето е хъба на играта. Обаче ти трябва един ключ. За да го отключиш от тази страна, от страната на Blighttown, иначе можеш да го отключиш с един друг ключ, дето се казва Master Key в началото на играта. Аз взех Master Key, защото ама не знаех, се звучеше ми най-полезно. Аз играх играта да сляпо. И нали, идеята ми е, че аз стигам до Blighttown, обаче не стигам от нормалния път, аз дойдох от изхода и влезам вътре. И аз влизам за първи път, ама не съм горе както трябва да бъде, не съм на върха на цялата зона, аз съм на дъното. И само седа, оглеждам се и си мисля, че трябва да се катеря нагоре. И стигам до горе, стигам до върха и разбирам, че това е всъщност входа и после трябваше още няколко часа да се връщам надолу. И това е, и този експириенс ми е специфично запечатан в ума, защото е нещо специфично за мене. Защото няма как да... Трудно да се случи на някой друг, точно по същия начин, по който аз съм мислил как ще бъде левел дизайн и тези глупости. И за това, за такива истории имам пред. Първо имаш един, където беше разказал, пак за Blighttown беше, че стигнал до дъното и му се щупило оръжието и той нямал с какво да се бие. И трябва да катери всичко наново, да се качи догоре, да си оправи оръжието и да се върне. Първо е такова нещо имам пред. Или първо в Сан Андреас, когато имам един спомен, където имам 6 звезди, гонят ме и аз съм и аз обикалям около една къща и се стрелям и на танковете, качвам се в танка и бягам и след това идва още един танк и ме гръмна мисля. И този спомен ми е запечатан, защото то беше специфично в Лос Сантос. Спомням си горе-долу къде беше. И е някакси специален момент за мен. Така е в повечето игри, които нали, ти дават някакви възможности. Защото ако са много линиер, то няма голямо значение. Напълно
в Call of Duty, колкото и да е линиер, се е случило, значи влизат и трима, убиваш ги, единия хвърлят и две гранати, прескачаш някакъв прозорец, бягаш и такива неща стават. Примерно. Ми, И това е аз за всяка тук игра. се дразна в момента с Сан Андреас, че аз примерно като бях дете и примерно като играх тази игра и като почна, нали, защото като си дете и толкова не са ти мисиите не са такъв приоритет. И не ти някакво обикаляш обикаляш. правиш някакви глупости и сега това, което ме дразни, е, че аз не го правя това реално. Трябва да го правя. В смисъл, защото Сан Андреас Open World. И играта с страхотна история, ама все пак. Да, Много неща могат да се случат. аз като бях малък си обикалях по мапа и така безцелно. Не знам, беше Абе? много забавно. Качвам се на Маунт Чилият, става вечер и без страх, защото минавам през гората, пълно и Да. отивам за Лос Сантос. Аз си спомням, че минавах през гората и съм с едно АТВ и нали карам, ама ме е страх, защото съм малък и си мислиш, че ще има някакви неща в гората. Аз даже тогава не бях гледал тези глупости, пълно на Лагадов митове и такива работи, и не съм гледал някакви модове. Просто играх играта, обаче бях малък и ме беше страх. Просто толкова те докосва тази игра, да, просто Да. легендарна. Не, смисъл, Сан Андреас, въпреки че вече не ми е любимата игра, винаги има място в сърцето ми, защото беше първото нещо, дето съм играл някога и е много добра и просто имам уникална носталгия за играта. Това е, да, според мен е играта на игрите. В смисъл... Да. Това бих казал, че е най-добрата игра, която да започнеш като си малък, примерно. С някой си лафихме, нали, Сан Андреас е подходяща за дете, дето е на 3. И аз викам, да. В смисъл, хубаво има проститутки, има убийства, има стриптизерки, има всички тия неща. Обаче не мисля, че може да ефектира детето толкова първо, че графиките са толкова грозни вече в сравнение с новите, че те няма да разбере какво се случва. Ма то, те са грозни, защото първо, че е 2004, но те са има някакъв стил. Стайлайзът са хубави си, според мен. Аз не знам, като бях малък, като я видях тази игра, какво съм си мислил за графиките. Интересно ми е какво съм си мислил за графиките, но си спомням, че имаше някакви много специфични детайли, дето много ме впечатляваха. Или има даже нещо, което изглежда като детайл, обаче реално е бък, на мен ми изглежда адски интересно. Аз си спомням как се гмурках във водата и се кефех, като виждах у нея костенурките и делфините. И там имаше има и такова, как сказах, джелефиш, как беше, има и... Медузи. Да, имаше и медузи и беше много интересно. Стиляне, ти имаш ли някакъв такъв експириенс? Това реално първото нещо, дето си играл, какво е било? На компютър или на телефон? На компютър. World of Tanks. Първото нещо, което играх, беше World of Tanks, защото когато бях малък, братовчет ми, той е малко по-голям от мен, 2 години, видях, че играя, нали, играта, виждам някакви танкове там се гърмат, някакви светлинки там през тук, и ми стана такова интересно, викам, дай да поиграя малко, даде ми. И му викам, нали, изтегли ми играта да играя там и започнах да си играя много и така World of Tanks е първата игра, която започнах да играя. Тогава още не играхме заедно и след това той започна да играе War Thunder. И двете игри съм ги играл доста. Ови, не мога да си вия часовете в War Thunder, защото не се регистрирах, че Steam, защото тогава такова нещо Steam не знаех, че съществува. Да, ти преди можеш да го играеш през лаунчера на War Thunder. Аз имам около силно 500 часа на War Thunder. Аз играх като малък с баща ми, много хубави спомени. И нали, аз не съм го казал на подкаста, но баща ми е малко инвалид. И понеже сме двама, пълно... Ма не си представите в куличка, просто едната му ръка е парализирана. Да. И понеже с една ръка, първо аз карам танка, той стреля. Или нещо подобно. И беше много забавно. И аз даже като малък просто седях и го гледах как игра. Аз си спомням, че съм го гледал как игра на Сан Андреас. Беше много забавно.
Аз имам един контролер, да, съм го покажал на Мартин Пилно, но той е за една ръка, точно заради него и аз си спомням как... Аз на този контролер съм играл с Андреас, аз рано преди така 2-3 години за първ път играх играта до клавиатура и ми беше много странно, аз съм свикнал на онова. Ма, да. Например не с War Thunder имам хубави спомени. Аз примерно имам 3 игри, за които ще говоря до края на живота ми. Те ще са San Andreas, Minecraft и Team Fortress. Аз нямам... В смисъл, да, има ги и другите, които са примерно Call of Duty, Max Payne, някакви такива по-модерни, които са какво... Phasmophobia, Hearts of Iron. Всичките тия, които съм ги играл в по-сегашните години. Също много ги харесвам. И Phasmophobia също много си обичам, но тези 3 игри са трите игри, с които аз реално тръгнах. В смисъл, са няма забравяме и Angry Birds, нали? И всичките неща да се играм на телефон. Обаче, на компютър вече за тези, на телефон друго. На компютър е The Real Deal. Това е. Сан Андреас, примерно, тя ми е една игра, но буквално ми е на сърцето. В смисъл, толкова си я обичам и никога няма да ми... да ми омръзна, да, си височално мръзва. И аз само точно сега за това правя спидрънове, защото това е една много по-различна перспектива. И ти се състезаваш със себе си. Много мраза, като почна Сан Андреас на ново. Адски много мраза. Значи супер скучно ми е. Мисията с колелото, толкова ми е скучно вече, толкова ми е дотегнала, защото толкова път съм модвал играта, че то вече ти е скучно. Знаеш какво ще стане винаги. И това с спидрън е точно. Ти почваш да бъхтиш тежко, да изпревариш всички останали, да убиеш колата, да си намериш пистолет, всичките тия неща. Супер интересно е. Много ме кефи. Много се забавлявам. Адски много се дразня, нали, обаче пак се забавлявам. Аз понеже дали имам вече... Бях минал вече Dark Souls 7 пъти първата и исках да направя нещо по-интересно. Някакъв чалендж да си извиси. И нали, тогава беше оня пич, дето мина всичките From Software игри без да умира и без да го удрят изобщо. Дето нали му се вика Godrun, където почва от Demon's Souls, после Dark Souls, после Dark Souls 2, после Bloodborne, после Dark Souls 3, след това Sekiro и накрая Elden Ring и да мине... Ресетваш... Да, ресетваш от началото. Или ресетваш от самото начало. Почваш пак от Demon's Souls, после Dark Souls и така. Да, и то го направи, мина ги всичките, хитлес даже, и накрая седа такъв и съм някакъв, мале, това е страшно добър, искам и сега да мога да направя нещо такова. И се свикам, аз не съм чак толкова добър на нито една от игрите, но мисля, че с достатъчно опит и мога да мина първата Dark Souls 1, защото ми е любимата, Dark Souls 1 мога да мина без да умирам първо. И оттам избисих Исуската рън. Значи, почваш играта и да трябва да умираш, ако умреш ресетваш, това е. И най-далеч съм стигал, около 7 часа герой ми беше и умрях. Към малко преди да стигна мидгейма на играта. Още те боли от това. Да, много ме беше издразил, защото... Вчера, значи, направих прекрасен спидрън. Всичко вървеше по план. И стигам Sweets Girl и поради някаква причина взех най-кьоравата кола на света. Нека миниван, братле. И нали тя трябва да вземеш някаква кола с 4 врати. От всички коли на света взех шибания миниван, развали ми рана, колата гръмна, колата се обърна и гръмна и уби Суит. И някакво съм като леле майко, бях си подобрил времето с 3 секунди, 3 секунди смятай, че не е... 3 секунди е много. 3 секунди на първата мисия е много. Това, аз този рън, значи той ми беше около 13 опит и не съм стигал до там. Виж са, значи аз съм се отказал, защото ми умръз да го правя. Защото всеки ден го правя го, стигам до някъде губа по леса, пак трябва да правя също. И нали ми умръзда. Ма иначе бях стигнал, нали бях стигнал до една зона, където е голям замък и ти се изкачваш до върха му и нали после отиваш в следващата. Ама много забавен, защото е тънки платформи над бездъмни ями, докато има гигантски
гигантски брадви, които ми дават отляво надясно, като в Crash Bandicoot, това ниво, дето нищо не виждаш. Ей, това е. И нали това става. Стигам до последната платформа, където е... То не е платформа, то е едно дълго като коридор, ма е само... То е... Преси си дълга линия, по която ходиш и не има такива брадви. И отдолу е бездънна яма. И то брадвата като удари не те ланшотва, просто бута. И падаш. И нали стигам до последното и последната брадва ме бута и аз падам. И аз седа там, гледам екрана и съм на път да си сторваш контролера, ти не разбираш. Ама и това беше пълно седмия ми опит, нещо подобно. И оттам не съм стигал до тази част. На 22-и опит съм, не съм до там. Не съм стигал до там никога. Че така на дашборда ми за спидрановете колко атемпта имам, от които нали съм ресетвал за още на първата мисия, примерно. Че ти да справи. Еми, да, това е. И ресетнах. Бато е, нали аз почнах да правя повече прогрес. Защото по едно време бях, не че бях стър, но винаги се умирах в началото, смисъл към първата, втората зона в Undead Parish и там умирах, имах около 5-6 героя, дето там умрях. Много адиктинг да спидрануваш обаче. Той това е адиктинг, ма ти умръз, защото, смисъл аз... 52. И... Това на мен ми е... Ма ти минава ли си? Чичо от Александър. Ами, значи аз в момента го карам малко по... В смисъл повече се жаля, защото аз нямам толкова време да спидранвам. И първоначално бях почнал само Лос Сантос. След това Лос Сантос и провинцията. След това Лос Сантос провинцията Сан Фиер. Лос Сантос провинцията и Лас Вентурас и сега ще направи края на Лос Сантос. И ще превърта играта. В смисъл първи спидран. Предполагам, мисля да го направя съботата. В смисъл, ние сигурно ще записваме тогава, ама... Нищо, да. В смисъл, ще видим какво ще стане. Аз ставам и почвам да го правя, защото иначе като се умора много и почвам много лесно да се нерва. Да, и аз така на Dark Souls. Ма аз на Dark Souls не се нервам чак тук. И иначе на мен проблема ми е, че аз мога да игра тая игра колкото пъти си искам отдолу и отдолу, ма искам да играя и други неща. Смисъл, искам да пробвам някакви неща. Първо сега играя Uncharted на PlayStation. Защото преди това, е така, преди 3 дни минах Sekiro за първ път. И нали сега реших, че ще смена на PlayStation и така. И отдавна, откакто почнах да играя на Red Dead, си казах, че ще играя една игра на PlayStation и после ще враткам на компа. И така ще ги сменям. Някакви различни, там каквото ми дойде. И нали сега съм почвал Uncharted, тя е Basic Beach играта за PlayStation, пичове, дето имат PlayStation 3. Втората Basic Beach игра е The Last of Us 1. И не мисля да играя, защото Ма, нали, Uncharted, The Last of Us, те са на Naughty Dog, Naughty Dog също са направили Crash Bandicoot, аз много харесвам Crash Bandicoot. И съм им се доверил и сега Uncharted първата е фън, защото как бих я описал като все едно да играеш Индиана Джонс филм. Забавно е. Сисо бих ти дал да пробваш. Хубава игра. Ма е малко репетитив. Стиля ти някакъв такъв експириенс да имаш с някоя игра, да ти е в смисъл да се опитваш да постигнеш нещо много трудно. В Valorant и в CS така правиш, смисъл. Нещо примерно. Щях да дам този пример, между другото, щях да кажа, че имаш предвид да достигна високо равнище в самата игра, да постигна високи цели. Което на хората им изглежда невъзможно по принцип. Ами, аз съм се опитвал примерно в CS да стигам Global Elite, в Valorant да ставам Radiant, имах цел така много голяма и се опитвах да преуспея в гейминга, да стана стример и такива неща, но реших да се занимавам с музика поради простата причина, че за да както казах в началото, конкретно говорейки си за нашата държава и доста често е така, по принцип, че трябва да имаш
подкрепа, трябва да има кой да те бутне нагоре. И аз Те в занимавайте с сферата, двете, примерно. в сферата на музиката имам много повече просперитет и помощ, отколкото в другата ми цел и реших в крайна сметка да избера музика. А пък и това ми е между другото детската мечта. Това с стриминга, с гейминга се вдъхнових от него някъде примерно на 12 годишна възраст и То всеки иска да стане ютубър или там нещо подобно. По някое време. относно ютуба там говорейки си за пряко свързано с музиката, примерно моята известна творба, Маркет Кючек, много хора са чули за нея. Аз между другото, когато го измислих и го пуснах в ефир вече, нали, да могат да го чуят хората, аз си бях казал най-много да навърти едни, примерно 1000 гледания, да. така да се радвам, нали, такова гледам само за една вечер. Събра 400-500, на следващия ден гледам, че събра 2000 или 3000 и аз започвам да изпадам в шок и си викам и ще спре то, май това беше така, просто са го отвори някой човека и гледам в седмица или две подред трупа буквално хиляди, стотици гледания и вече в лека, как да кажа, не спад, в почивка е така в спало положение, не трупа толкова гледания. Направи ги 30 000 гледания и вече спря да се популяризира повече, но винаги е така, примерно с Просто примерно, алгоритъма спира да го предлага. алгоритъма спира да го предлага и чист практически пример давам, че примерно една фирма има върхове и спадове винаги. Ето го това. Да. Имах връх, сега имам спад за известно време, после пак ще се качи малко нагоре и общо взето аз съм изключително така доволен, че за такъв кратък период от време моята творба успя да набере така популярност и разбира се сред така доста хора от моите поддържатели, разбира се, МТВ видеята винаги са една много хубава тема, така разнообразна, се засяга често и ме питат за старото MTV, стария стил, където говоря глупости и подобни неща. И аз мисля, между другото, скоро време да измисля някаква така интересен сюжет относно новото видео в MTV, което ще качвам след известно време. Да измисля нещо интересно, нали, то не, нали, някаква интересна глупост да правя, някакви интересни работи да питам. Аз гледам винаги в моето съдържание, макар и нали, да вървя по една линия и към един принцип, примерно да снимам видеа в YouTube, гейминг, музика, аз гледам всяко едно от тези неща да включвам нещо ново. Нови случки, хора в OMTV, нови дейности, нови песни и гледам да разнообразявам общо взето и така относно игрите, първото нещо, което започнах с моят YouTube канал беше, както знаем старите OG мембъри на BG Prото, че снимах така записвам с Mobizen как играя World of Tanks Blitz на телефона и се снимам с телефона така как лежа на кревата и в бекграунда върви Cartoon Network някакви анимации там и примерно как изшляпам едно 40-минутно видео на CS, където изобщо не е обработено и само си играе и си говоря сам на себе си като шизофреник. И така всеки измина един път на развитие и така
старите поддържатели знаят за всички тези дейности, свързани с моя YouTube канал. И така, вие какво можете да кажете допълнително? Аз само да кажа, че мога да приключваме вече, че стана достатъчно дълго, мисля. Аз искам само да кажа, че пълно това, дето казах, какво стана, дето са ти питали много хора за старите видеа в Ама ТВ. На мене ми бяха писали, защото моят канал не е активен от страшно време. Аз се бях отказал, и нали, преди някакво време става ми много гадно, защото нали, седа си и гледам, че имам някаква нотификация, аз си мисля, че не е някакво видео и нали ги съкам го и гледам коментар. И ме питат кога ще има ново видео. И аз седа там и никога маняк, совка. Що бе, ако има някаква гледа, му стрелно. Не знам, аз не мисля, че някой ще ме гледа, защото виж сега, аз бих правил... за гледанията, смисъл, ние го правим това цялото в момента. Не, подкастът ми е забавен, но като започне, забавно ми е пълно да кача едно видео. Ма като започне много да качам едно след друго и падна в някаква монотонност, аз губа... Става ми скучно, това ми е дете. И ми омръзва. Ма пълно аз искам да правя видеоесет. Ма не искам да ги правя не искам да ги правя на английски, защото... Прави ги на български, такъв контент няма в България. Да, именно, ма никой няма да го гледа. Колко... Никой не знае... Половината хора в България... Не, Сисо, много малко хора знаят за Dark Souls реално. Значи, аз съм учил... Ти по-добре да имаш някаква аудитория, която... Хардкор аудитория. Да, някаква аудитория, която ти гледа контента за... Нали, примерно са 20 човека, ама поне те гледат, отколкото имаш някакви 20 000 човека, които примерно те гледат тях само да кажем 5 000. Не знам. На мен идеята, виж сега, аз също филмора не е най-доброто, изобщо не е най-доброто нещо, което мога да използвам за обработка и трябва да се науча с нещо друго. И плюс това ми трябва нова видеокарта, защото на тая да записвам, нали, ако искам да записвам неща да за хубава резолюция, няма да стане с тая. Компютър ми е слаб. Това ме спира много. И да. Но... Сега, момчета, като за финал, сега, дами и господа, както можете да чуете, както знаете, днешната тема беше относно музикалното развитие в света мащабно и сега аз ще ви предоставя да чуете една моя импровизация с барабани. Само трябва, Марио, да видиш сега да ми кажеш дали има звук между другото. Дали се чува сега. Чуй се, ако искаш... То видео ли е? Не, сега на живо ще го направят. На живо. Да извада китарата. Тя е в мене. Не, аз да извада китарата. Само, че трябва да... Добре. Докато го мислиш, аз искам да кажа, че това равно, нали, подкаста трябваше да бъде за музиката и тези работи, но както винаги разговора отиде в друга тема, което аз мисля е хубаво. Надяваме се да ви е харесало, тук докато Бере просто се раздава и се подготвя. Това съм аз. Да, знам. Стиляне, трябва ми да дадеш тази изтруна и да набиеме Мауро. Аре. Сега искам да ми кажеш дали първо чуваш усилвателя тук. Стой. Да гледам стрима, извиня. Да, чувам го. Сега ми кажи дали се чуват барабаните. Той. Да, чуват се. Чуват се. Да. Айде сега. Давай, бега, пърто. Давай! Машино!
Аз съм като Дискорд. И това беше всичко от нас за тази вечер. Надяваме се. Беше- Това беше Стой, готинка, това стой, беше стой. готинка. Само да ти кажа, беше много добро. Много Това добро. беше фан, това беше... Това си ми е аутрото! Това си ми е аутрото! Трябва си... Ей, Стиляне, това Да. за тази импровизация, май ще трябва да ти я вземе. За аутро. За На този епизод, да. Да. Ама не знам какво да сложа на бекграунд. Сложиме снимка на бега просто. Добре, Че не добре. инвеста сме разпасна команда. Добре. Кралю, или кой ще прави интрото да го прави? Ето аз вече го направих докато той свири, така че нямаме се да сте се изкефили. Пишете, ако искате още с бега прото. Да, пишете ако искате още с бега, просто ние не караме в миналия епизод, мисля, така че ако Казах. искате още с малко... Казах. Добре. Следващия епизод ще видим дали ще бъде с гост или ще са двамата. Както дойде, смисъл аз го намерих в KFC и му предложих за подкаста. преди. За 5 кантовки, брат. Казах му, Стиляне, искаш ли да си на подкаст? И той вика, да. До. Да. Ние с Стиляне се спукахме да отиваме в KFC, защото там сме на опашката. С И Марта- другия Марто и нали Марта някакво... чака на грешната опашка и ни... Аз ние ще му се викаме на чакам там, грешната си вика. опашка и той вика, аз се чакам тук. Еми, И после по едно време отиват да дава парите, прие са му дали яденото и ние му викаме, сега ще скамна да. И после за капак, че не само, че му се смяхме на опашката, ами му ядохме от храната. бра, вие сте бати геймете, бе. Това е много вайл. Той ни даде. Еми, да, това ще бъде клапа, кът и всичко останало. Да, Марио, казвай. Еми, ще се видим следващия път. Надявам И се да сте аз се бях изкефили. БГ Прото. Той беше Това БГ е. Прото. Вижте му канала. Ще съм оставил линк в дескрипшена. Също Аз ще бях- ни оставя... Аз бях Марто Секса, да не забравяйте Марто Секса. Марто Секса. Субскрайб. Ще ни оставя инстаграма в тримата. Ще го оставя Да. в дескрипшена. Така че... Ако ми видите коментарите, моля, не джаджвайте. Че аз нямам коментари, бе, на мен ми ги трият. Аз имам. Еми, добре. Ще се видим друг път. Чао от нас. Чао. Чао.